Долу гледаш, тук трябва да минеш глево, е така да дървото. Даже мога мина пред дървото. Кой е последния най-говорен, що да получи камера? Най-последно. Има едно вълбнато, така трябва да го караш. Тия примерно... Ето първия идиот, той направо спота. Назад се откаш и изфръкна някъде, че не мога да намери. Много е важно, ако мога нагоре да изфръкнеш. Сигурно няма да нагоре ми някъде настрани, така ще изфръкна да е. Значи първият път да го ева много ми хареса. Мотора горе, я долу. Абе, това къде тръгна, бе? Не си обадил? На вода, бе! На зода! Ма тя има едно казанче тук, бе. Абе, че това нормално е, бе. Вечера и други работи ще забудат. Хайде, че те снимаме, пали. Хайде. О, ма. Там няма нищо сложно. Там аз поляна. Той ми е дел йод, там много хубаво. Аз се чува, защото тук като карах из трамбовките, ръката ме боли невероятно много да е, бе. Няма проблеми, на къде кажете на там, аз се движи последния ще долу по-късно. Абе, да темите професионални камери да. Абе, оня там падна май, бе. Ма нека пада, Но трябва падане и падане. Ама мотора нещо го гони. Аз какво гадна, може да си обърнеш мотора, трябва да го преметиш. Долу на ти ли нещо? Охо. Врагай го. Охо. Ама какво го бачи? нека пада, е баш. Роска! Засилка бат се прави голема той. Може би. Не се отива да се концентрира. Тук го отвърли. Може би трябва малко по-леко. Малко стръмничко препи, да знаеш. Стръмничко да е. Ама роската ще го качи. Искат да гледате саир тук, а? Че мотора е прав, а легнал на Тя мотора сега в момента е прав, тя изпада девилация. Аз съм опрел на стената. Има ли ти нещо? Има ли ти нещо?
късмет. Това беше изобщо късно на нещо. Това обаче беше на късмет, Това усети ли? снимахте ли го? Да. Това Да. да го снимах. Това хубаво беше. И предното го снимах. Това беше. Де, пък го не снимах това. Ти го снимах. Снимах. Това утвор. Я съм спирал. На втора ли го върти, бе? На втора, бе. Повярва си много. Айде. Това път. Това добре, че... Не, тук го подхвърли много, не. Не, това добре го заложи мотора, казвам беше добре. Опа, камите един голем. Леко, баче! Добре, ние сме на мина метли, ще ходим на дядо Йок. Наши път на дядо Йок, ваше. Окей. Горе минаваш пред очите и почваш там по тук. Пустай го да Поеди си път, само че стигнеш до едно место, трябва да свиеш на десно и да почваш по път си. Път са тръг. Да. Хайде, майче. Добре, бе. Значи ти... Айде! Айде, стига толкова. Че сега малко мога да фанем тук те баир. Така те малко лекче. То не мога да се разбере какъв е баира да го е.